Здравейте, потребители от YouTube, аз съм Байкс и днес снимаме ново клипче на Battlefield 4, който аз ще ви приветствам към моят нов YouTube канал, почвам да снимам вече клипове. Както е известно, на 15 съм от Пловдив, няма да дам лична информация поради някакви причини. И това е новият ми канал. Характеристиките на компютъра ми ще са записани в видеото после, в описанието на видеото, и други работи ще има. Също така имам някакви приятели, много приятели, които играят също Battlefield 4 и ще се радват за някакви работи. Нека да започваме. Ще ви приветствам с един малък геймплей на Operation Opus, само малък сутри, пъти на ми. Врагът има сутри пътикеда. След това. Няма нищо. Компютъра да ми върве на утра с камерите тук. И много се радвам, защото това е първият ми клип. И ще се радвам, ако горе-долу почна да събера се, да стане някакъв известен маняк. И надявам се горе-долу да ви харесам. И нека да почвам бързи геймплей. Съвсем няколко минутки ще сигурно. Може после ще е един малък кратък и край. Още тигъл, още следе. Само и пак ти трябва да си надявен. Байк сядане ни я увикали. Привет. Умря. Тикс. Тикс. Аз в играта съм премиум. С всичко. 75 коси да бяхте десни пъти. Нека да изберем, може би, персонал филм с свой план. Много обичам да игра с пиецо. Днес нека привест, нека пълна с... Това ще ползваме... Там, че имаше някакви релования на мали след, на тих ще пълна. Някакъв сарал също ще видим. Ще ми е антитанк. Повече ракети и други инджи китайски работи. Ето. След. Това съм чак толкова много добър, повечето време бях наказан горе бях наказан заради по-шит ми успех. Но сега се надявам, но сега се надявам да си подобря успеха и горе-долу си върна компютъра, да мога да играя и да правя повече клипове в YouTube, което ще повиши всичко. И но искам някакви, ще има giveaway, други работи и така е. Сега ще направим още един клип след това, след края на матча. Не мога да видите, да скачам. Нека видим какво ми даваха. Shotguns, Personal Family Plans, Handguns, Achievements, Awards, Unlocks, Progress. Това е моят приятел Доктор Мордо. Той е готин пич. 4-3, активно върхите скоро. Аз съм правил май повече. Ще правя 50. Много умираме. Няма да почне по-рано това. Нека да видим. Ще го изчакаме.
Да, първо да не почнем, защото аз си гледах в Фейсбука. Нека да почне. Та да се интересувам от точките, не ми се взимат точки, няма смисъл. Фърлям, отиваме право към C, защото C е най-важната, една от най-важните точки. Лело, как беше глича, бе? Помня и аз. Глича се станото зареждане, само негово беше. Да видим. Не помня, няма нищо. Ще играме така. Ние сме просто много. Нека инфуваме напред. Патрони, нека е за 50-я калибър. RPG вътре в това е достатъчно. Добре, цак. Нека достатъчно ме напълни в патрони. О, мале, това беше гадно било. Нека да сменим склада. Може и тима. Не тима да смисъл. Айде сме склада сме. Ние сме 5 вече. Добре, идеално. Та, ще взема да сме на спорт с РПК с... Так, ако се чуи такъв този странен шум, имам куче. Немска овчарка. Пък се казва. Много обичам. Най-хубавото оръжие, едно от най-хубавите оръжия, които аз истия харесвам. Ще чакаме се, нека си той тук, ще спрям, че и няма. Някой бълък сигурно ще дойде тук и ще чакам. Оп. Не бях. Мордо. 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 Това ни приятел. Знаете какво ще правим. L115 далеч. Съм скоро. Стрелко. Това е мордо сигурност. Знам как, като гледам как играе, това сигурност е мордо. Това е много добър. Това ще е много добро. Оверкил. Ганото е, че те чак тук нафърлиха. Ще сме снайпър, ще има нещо по-юбаво. За Cool Squatters. Снайпър, па нямам нещо хубаво, бе. Трябва да стрелкова за съда да се мисля. Скаут елит или съм си нещо. Ще използваме гон. 115. Да мине. Оле, сбърках. Мордайте момчета и момичета и други те подобни. Не знам, аз сте даже. Мале! Това беше. Компакт. Оле, нямам нито един кил, виж къв съм бат. Майко! Трябва да почна Assault Scar H. Scar H. Почвам Assault, не ме интересува. Макса. Това, което трябва да съживят е приятелите си на висока кръв. Аз тъм си бях. За внимание към него. Защо ти ста... Това беше смешно. Добре, признавам си. И там, като честно за мен, аз още не съм набарвал в снимането в YouTube, още не знам някой... Не знам как се работи с някои програми. Аз си трябва да играя толкова добре с своя гъб. Да, по-късни пред клиповете, които ги публикувам. По-късно ще се ползва. Че сега снимам на 720p. Скоро ли скачи? Не, нямам граната ли? Да се живихме. Ще е мрачно.
Низорото ти е тук някъде. Его е. О, си кама, айде, давай, да. Оле, той го баннаха ли? Автоматик бомб. Много е гадно. Ой, това качих. О, шит. Не. Това ще свича, бе. Ева. Да си ти, бе, моето момче. Покажи се. Ще ми слага клеймора, бе. Аз ще му мия с гърба. Този имич китаец. Килър. Убивам, а другия... Там го крага, убиваш един, тот идва 500. Сега ще му мия с дъп, аз на то с... Ще игра с Карейч, заради... Време да не обичам да игра с... Булок. Твърде много откат взима. Има твърде много откат. Сега се лигава, защото весел съм. Днеска имам добре всеки в училище и съм весел. Готино ми е. Харесвам. Готино ми е днес. Ах ти, куче. Двой ти бак. Нека да променим патроните и отиваме напред. Виж, тук съм напил. Не. Сега ще му... Майка му стара. Извинявам се за псовията. Да се ръкови пак и после да. Окей, денче. О, какви сте за... Ми ще му убият на... Почта малко ще му убият. Тъй, че всички оръжия, баражи ги им включи, но... Се ли сещаш ми моето момче с тръмшките мора? Не! Ах, мордо! Пръсник. Долен мръсник. Ще направим, ще бутна до 500. Много лесно. Да, не мога, всички ти ме спои. Ще направим до 500, не да забавам. Не интересува, че 500 просто обичам да игра Battlefield. Сега... Охо. Тук съм много, я ще рискувам. Искам да мина, ако взема да мина зад гръб. На тъс по-дълго. Ще спомня, няма нищо. Трикуша. Да, ще взема това. Стрейпула, ще взема спресора между мапа. Пускане. Сега да речи кода. Това ще е интересно. Това giveaway, бе, не знам как точно аз. Такива ще терминала не работи, за не мога да раздавам повече листи, но време например мога да раздавам игри. Това може да се Battlefield това от игри. Ах ти, мръсен руснак с кабеляк, сега тук. Това ще е най-точното стреляне с глока, но го убих поне. Ха, морда! Сега. Там да бъде. Читаме. Тръгнаха от тук, от скалата, от тук. О, нека снайпер има. Пистолна пичка. О, нека ме спресна. Нека ме спресна, заглушителна стрела. Спресна, нека да не. Тъй ще се препреди, даже ясно да го знам.
караме, където получих 200. О, мръсник. О, то се видял, че за мен движи се Саран. Ще килеш. Си пак мадафака. Има за еса, да? Преса, стрипу. Не, това е мордо. Някакъв друг се отказа. Това е мраз, без рек, когато протестни. О, ес, кеф ме. Мордо, предателят ти. Ще играме подкаст. Не знам с кой игра. Ще игра с Souls. С кастомайзен скален способен уста го пътне. Това звучи секси. О, кобра ще служа. Доста хубав сайт, това е носи. Със всеки не знам. Хей, баро, лесно. Някакива лесна работа. За бар. Ошит. Но и мраза такива. Сга, мръсник. Те се скачи нагоре. Съставаме лето. Скачи на колене. Ебане, секси сръбска музика. Убиха ги, кои стрелят. Не са добили, май. Фърне на граната за здрава. Ставай, бе. Браво. Отдолу ми ще има за нас. Да има. Нямаш. Съсенък ще ме чака. Стига, аз го цели главата, Катара, го цели главата. Който към Battlefield. Например, стремеш хеликоптер с RPG. Поражденич в истински свят, когато стремеш с RPG. Го разкъсваш. Какво да правиш? Да. Браво, То само да кажа, за те, които искат да се валят, всичко е наутър, само и пирати са нахтазваш за да ги клипове и други. Тенче, мисля да снимам на Twitch, но копа ми е малко така... Това че дъртнов е, обаче слабичък за Twitch, може би за Battlefield 5 даже няма да мога... кампър мърсън. И за Battlefield 5 сигурно няма да може да го подкара. Макар че ще е за същия енджин. Ще я видим. Време ще покажа. Право може да си купа нов компютър за няколко години. Нада и са ни види. Kill the action. Това е мразна едно. Някой беше запалил тея. Някой беше запалил костеля тея момчета. FDMR fucking noob. Мраза рейджери. Само и... Ergo Impact. Много обичам да троля Battlefield. Обичам да троля... Нямам такова ще кликвам пред. Аз съм нов ютубър. И преди съм снимал на GTA 5. Стане само GTI, аз на GTI 5, на GTI San Andreas. Стария ми компютър. Кеф. Ни е секси сръбска музика.
включа лазера на видът, защото се случва едно видът, ще ми... тенджи китайската. Един ебания секси сърбска музика. Скайч. Диамар. Скархаш съва. Този спорта до снайпера, как мръдаш тялото си. Турк. Пай турк. Жив и здрава си. По-хубаво къде си скрия при някой да ме намери и да ме изнасила. Този фейсбук, все ли пишеш? Убили са го. Потомче. Беше добър войник. О, шит. Юле 137 лева да играе с Airburst. Аз ще поговорим скоро. Нещо се даже да гледат тук. Скъсан за отбора. Хитмарка. Окей. Разбирам. Така ще чакам да взриви граната, че ще го убие. Го, давай. Ставай моето дете. Дискотека. Диктац. Ще пикна лекичко, но като знам колко тапанара ще ми чакат отвънка. Няма ли скоро. Фърля пак и тук ще седа. Ще изчакам само ми изгледа отвънка. Кой те канилта? Моля ми отстрани. Друго, трябва да сървали на Operation Mortar да забранят мортарите. Operation Walker трябва да забранят мортарите. Няма подобно нещо от мортара в Operation Walker. Всеки път, това бяха далече беше. Не, ти вие спрей. Оле, да тежа. Shitguns. Фърля боба. Стеян ли какво да правя? Дай салфетки. Стреляй. Давай, стреляй. Ще тролм. Нека си вземем цялата нещо. О, не. Това трябваше да първи, да. Та, надявам се ви хареска това
така оставете лайк и ще се видим отново.